Уважаеми зрители, петък е малко след 7 и вие сте отново пред малкия екран с любимото си предаване "Както ни харесва". Водеща съм аз, Деси Михайлова, продуцентът на предаването е Светлана Дафова, а медията е ПО-ТВ или Пловдивска обществена телевизия. Преди да навлезем в съществената част на предаването и да ви представя моята красива и талантлива и невероятно чаровна гостенка, искам да изкажа искрените благодарности от името на всички членове на екипа, на Марти от План Б, който се погрижи за прекрасната нова визия в студиото. Много е комфортно, много сме му благодарни. Нека да продължава да е все така добър, да ни помага да се грижи за нашия уют. Благодаря ти, Марти. Ще те чакам много скоро да дойдеш да водиш някое предаване с мен. Днес си говорихме, между другото, Марти трябваше да дойде да води предаването с мен, но имаше някакви странични планове, които го отделиха от този ангажимент. Така че много скоро, драги зрители, чакайте ни тук на диванчето, да си говорим с нашите гости, да се забавляваме. Сигурна съм, че ще е много приятно за всички вас и много весело. И така, значи, за мен е отново чест и удоволствие да ви представя също един от приятелите ми. Предния път ви представих един от приятелите ми, сега ви представям един друг мой приятелка. Казва се Ивелина Събева, певица е, представителка на пловдивската сцена, музикална сцена, млада надежда на българската поп-музика. Сигурна съм, че тя е едно име, което тепърва ще чуваме все повече и повече, и една бъдеща звезда, която ще блести и все по-ярко през годините на небосклона на българската музика. Студентка е в академията, музикалната академия в Пловдив. Представям ви Ивелина Събева. Добре дошла, мила. Добре, заварила ми. Ти така ме представи, че аз направо мога да си ходя. Направо се изчервих. Аз съм наистина просто тотално щастлива, че мога да те посрещна тук, да си говорим за теб, за проектите ти и за много други неща, защото аз безкрайно съм впечатлена от твоя талант, от начина ти на пеене, на поведение на сцената. Наистина, в музиката често се случва така, че не винаги най-талантливите хора са пред камерите и не винаги те успяват да добият най-голямата популярност. Така че аз се радвам на всяко едно такова лице, което пращи от талант и можене и визия и начин и поведение. Много съм щастлива да те познавам и просто много се радвам, че се занимаваш с това и че си намерила твоя път. Само да кажа, че е взаимно. Благодаря ти, наистина много щастлива съм наистина с такива хора около себе си като теб. Добре, Иве, ти се ползваш с артистичния псевдоним Лин. Разкажи ни как започна всичко при теб. Това ми е любимия въпрос. Предполагам, че ще го задам на всеки изпълнител, който седне на това диванче. Искам да чуя за първите стъпки. Първия досек с музиката, кой ти е повлиял, кога си излезнала за пръв път на сцена. Първите ти спомени. Майчица ми, това е много ранна детска възраст. И аз не съм много сигурна дали мога да го причисля към първите пъти и така нататък. Добре, нека да кажем, че там на 6 години бяха изтипосали на един селски фестивал, народен. И аз тъкмо бях научила някаква песничка там от детската градина. И не знам точно кой ме беше избутал така на сцената. Айде иди. И аз срам и по едно време просто излезнах по някакъв начин, се озовах на сцената и запях там каквото си знам. И хората такива ахнаха, нали, не че кой знае какво е било, обаче просто, нали, представи си едно малко такова детенце, не знае какво се случва още. И да, общо взето това ми беше първия път на сцена, иначе как се запалих по музиката. Всичко става със слушане в началото, ти знаеш, първо слушаш, после искаш и ти да пееш, да изпълняваш. Да. Точно, песните, които толкова ти харесват. И първо си записвах някакви неща на аудиокасетки, сигурно всеки го е правил, нали, като е бил малък, и всъщност в последствие намерих място, където да посещавам, нали, по-професионални уроци с педагоги и всичко останало, нали, да си тръгне както си му е реда.
Кой ти даде тази идея? Кой ти каза, момиче, ти наистина имаш талант, имаш потенциала, отиди и се занимавай професионално? Защото има много хора, които до дълбока старост, просто да, те имат глас, но няма кой да ги насочи и да ги прати при педагозите и те така и не успяват да поемат по пътеката на професионалното развитие с музика. Да, в интерес на истината, може би в началното ми училище учителката ми по музика още тогава, нали, видя нещо в мен и почна да ме пуска и там по, нали, най-различни концерти. И всъщност тя ме надъха. И аз оттам нататък ми беше достатъчно това и си повярвах сама и продължих. Имало е за какво да си повярваш определено. На колко години беше, когато започна да взимаш тези професионални уроци с педагози? На 14. Так му започнах 8-ми клас, аз много исках всъщност в музикалното училище да кандидатствам, но нямаше време, понеже много късно се усетих и така се отдавах на една друга моя страст. Много обичах да рисувам, харесах модния дизайн и тръгнах да се занимавам с това, записах това да уча. Страхотно. Не, все пак креативният човек, той е креативен по много начини. Аз също имам много начини, по които изявявам таланта си, така че важно е да го носиш в тебе и ти търсиш просто отдушник. Един или друг, или музиката, или рисуването, в крайна сметка. Това не са неща, които са толкова музиката, въпреки това, пеенето си тръгна успоредно с другото и в крайна сметка наделя. В смисъл, сега вече отново уча музика. Да, това е и съм много щастлива от което. Това е чудесно, наистина. С рисуване остава ли ти време да се занимаваш? Не, почти не съм рисувала, не помня от кога, за съжаление. Но пък, може би така е било описано. Много мои съученички от гимназията пък продължиха точно с това да се занимават и им се отдава много добре и смятам, че по-скоро е било предназначено това за тях, отколкото за мен. За мен си остана хоби. Добре, и де факто ти през цялото време, в което си била ученичка, значи ти си започнала да взимаш уроци от 14 годишна, в момента си на 20 На колко бях? На 22. 22, добре. През цялото това време ти си ходила по времето, докато си посещавала училище и така, ти си ходила де-факто на тези уроци. Да, споредно. Явявах се на някакви конкурси, те ми сриваха представата за честно и нечестно, но това са други въпроси вече. Какви конкурси? Дай пример, това е много интересно, между другото, което казваш. Най-различни международни конкурси. Аз първо ходих сама, нали, пускаше ме моята педагожка. Международни в смисъл? Те се водят фестивали по морето. Имаше много фестивали, в които участваха много от съветските републики, много дечица, които бяха много талантливи също и така и конкуренцията ти е много по-голяма. В Пловдив също имаше, той всъщност по-късно протече. Аз тогава вече бях част от една група вокална с... Как се казва тя? Вива я нарекохме в последствие. С много готини хора също и талантливи пях в нея. Беше изключително удоволствие да правим това, което правим. И така взимахме минимум второ място, сега да не прозвуча нескромно. Бяхме голяма сила, обаче всяко нещо си има своя край и за съжаление се разделихме. Защо казваш честно и нечестно по тези конкурси? Какво ти направи тогава впечатление? Просто може би не се изразих правилно, не честно и нечестно, но не винаги те оценяват толкова обективно, колкото на теб ти се иска. Винаги играят роля състоянието на журито, това дали някой ще иска изобщо да си направи труда да те слуша. Освен това, много добре знаем всички, нали, че по много конкурси играе роля и шуробаджанащината, защото, нали, връзките си връзки и така, и много разочарования, в смисъл ти си отишъл, дал си всичко от себе си, представил си се на ниво и така нататък, но дори не те забелязват. Много пъти ми се е случвало, много е болезнено, ама пък в крайна сметка от това се учиш, ставаш по-добър и така. Абсолютно. А мислиш ли, че на тези конкурси, ако някой те забележи, оттам могат да ти се отворят нали, вратите към голямата сцена или са повече за личното, точно за да се почувстваш ти в онзи момент оценен? По-скоро е да се почувстваш оценен. И в интерес на истината това на едно малко дете, нали, малко подрастващо,
му се отразява, смисъл, Да, оценката на хората, да, много му се отразява. Има много познати, които точно заради това са се отказали. И, нали, радвам се, че аз не се отказах, между другото. Ти си човек с много силен характер. Ти си човек с много силен характер и с много таланти. Това е... Аз не те виждам как би могла да се откажеш, как би могла хорската злоба, глупост или недълновидност да те спре по някакъв начин. И отдавам роля също така и на тази твоя учителка в първия човек. Да. Защото е много важно първата оценка, която ще получиш. Де факто, аз съм абсолютно сигурна, че това много те е подкрепило през годините, нали? Защото все пак първата оценка, която си получила, е била супер надъхваща и ти е казала вярвай в себе си. За съжаление, в музикалния шоу-бизнес, надявам се, ще се съгласиш с мен, навсякъде е така. Да. И е много жалко, но не бих казала, че е само в България, но по-скоро... Играят връзките. Ето, аз започнах дори с това, че не винаги просто най-талантливите стигат наистина до публичната изява. Да, подкрепям на 100%, така е, за съжаление. И наистина сигурно много разочароващо за едно малко дете да се сблъсква с тези неща. Добре. Сама ли пишеш текстовете на песните си? Това ми беше един много така важен въпрос. Да, много държа сама да си ги пиша, тъй като знам точно какво искам да кажа, точно начина по който да го кажа и го правя така, че да ми е удобно и да го изпея, нали? И не обичам да пиша празни приказки, нали? Неща, които съм ги написала просто за да си запълня листа и да пълня парчето, нали, в случая там. За мен определено не е на първо място само мелодията, нали, да е завладяваща самата мелодична линия и така нататък. Всичко е от значение, но текста за мен е много важен. Де факто ти си един мултиталант, значи ти пишеш, ти музицираш, защото в крайна сметка, може би хората не си дават сметка за това, но ако чуете един инструментал, той много често няма общо с самото изпяване на песента. Тоест, песента трябва да се изкомпозира дори с гласа по някакъв начин. Аз поне така го виждам. Да създадеш една допълнителна мелодия в твоя глас, която да се напасне с мелодията на песента. И това няма как да стане, ако ти нямаш този композиторски талант. За всеки певец можем да го кажем, да, защото аз съм виждала в Щатите, например, как в някакви музикални филми просто парчетата, които отиват при Бритни Спиърс и при тези най-големите им там звезди, те са изпяти от някой друг. И те са изпяти от някой друг и де факто те им носят не само музика, те им носят начина на изпяване. И оттам нататък... Ами така е, за по-големите звезди всъщност стои един огромен екип от хора, който ако не беше, той нямаше да се те смисъл. Да. Де факто това ми беше мнението, че при тебе, нали, го има композиторския талант, има го писателския талант, просто рисуваш, не знам още какво можеш, хиляди неща, но наистина певците в България, понеже я няма тази индустрия, се изпълняват страшно много неща сами. Добре, аз понеже бяхме на текстовете, исках да те питам де факто какво те вдъхновява? Как почваш? Примерно, аз като тръгна да пиша някаква песен, аз мога да хвана дори самият текст. Аз не е нужно да слушам музиката. Примерно, нещо съм преживяла в ежедневието ми ме вдъхновило. Ами да, по същия начин и аз дали ще е нещо хубаво, което ще ми се е случило, обичам да пиша за хубави неща, но обичам да пиша и за тъжни неща. Нали, за съжаление, трябва и такива текстове да има. Но определено неща, които са ми повлияли в живота, дали по-назад във времето или по-пресни. Болката може ли да те вдъхнови да напишеш нещо? Болката, за съжаление, ми е най-големия вдъхновител. Да, защото и при мен е така, затова те питам. Болката, в смисъл, любовната болка, любовния яд, вдъхновител ли е? Или и
Няма абсолютно никакъв проблем. Между другото, двете с Лин сме тук и двете болни, сме стинка. Надяваме се зрителите да ни извинят, но аз съм с бронхит. Лин, не знам. Надявам се при теб да не е толкова сериозно. Драги зрители, моля ви се, влезте ни в положение. Така, може и аз да се наложа да се изкашлям и така, съжалявам за което. Извинявам се предварително. Като примерно, понеже ще пуснем една песен с една твоя колежка, Тия, която се надявам да ми гостува в предаването някой ден. Също. Там текста, окей, тя песента е доста така свежарско парче, но примерно там зад него стои едно разочарование. В смисъл в текста има едно разочарование от едно мъжко поведение. Мисълта ми беше, когато пишеш текстове, смисъл и когато си изживяла някаква криза, драма, разочарование. Дали в момента, в който си го изживяла това разочарование, ти е най-силно вдъхновението или след като мине време и помислиш? Може би след време. Може би след като вече ми се отложи в ума, преценя точно всички гледни точки и успея да формирам най-точно своята и така. Коя е песента, която си създавала така по-преживяно, така с най-силното усещане, която ти е така в съзнанието ти? Може би... Свързана с такава болка, с разочарование или дори с положителна емоция? Може би Сняг през май, където ти каза, че много ти харесва. Аз не бих казала, че нея съм я написала точно по определена случка или нещо, което, но... може би събирателният образ на много неща, които са ми се случили в това отношение. Така всъщност. Тя ми е една от любимите твои песни. Въобще една от любимите песни в българската музика ми Сняг през май. Много благодарим на нашите асистенти тук в студиото. Невероятни мъже. Прекрасни мъже имаме в екипа, драги зрители. Просто страхотни хора. Сняг през май, пак ти казвам, абсолютно една моя любима песен и наистина се случва много жени да преминават през един такъв тип мъжко поведение и отношение, за съжаление. Има доста смисъл при всеки строго индивидуално, различно. Аз опитах да засегна това, което мен лично ме наранява. Защото всяко момиче си има свои различни критерии. Може би нещата, които аз съм засегнала в парчето сега, на едно друго момиче би му се сторило, нали, не толкова, как да кажа така, не толкова... актуално за нея. Да. Като за себе си бих казала, че да, аз съм засегнала нещата, които мен лично най-ме тормозят и не е като вид ответен удар или нещо, просто изливане на мисълта, на душата и така. Да, ти в тази песен казваш, че лирическият герой си мери с тебе гордостта. Да. Мислиш ли, че мъжете в днешно време са такива и търсят начини, по които да си мерят гордостта с жените? Не отстъпват по единия кавалерски начин назад? Може много момчета си в случая тук да се опитват да ме опровергаят или да не им хареса какво ще кажа. В интерес на истината, моето мнение е, че в последно време мъжете така са доста оплашени от тази женска не еманципация, но женските опити да се приравним към тях и така нататък. И оттам нататък почва едно мерене на инати, което не е много удачно в повечето от връзките, но факт, че се случва, човешко е. И оттам нататък на кой ще му издържи повече гордостта. А всъщност е толкова хубаво да си преглътнеш гордостта понякога и да кажеш извинявай, смисъл. Естествено, във връзките как мислиш, че се случва повече? Жените ли си преглъщат гордостта или мъжете? И как трябва да е златната среда? Смисъл, повече жената ли трябва да отстъпва или повече мъжа в някакви случаи, за да върви една връзка, да върват едни отношения? Може би трябва да е по-равно, макар че то златна среда в тия взаимоотношения няма.
Не бих казала нито, че повече мъжа, нито, че повече жената, защото всичко е, както казах, строго индивидуално, въпрос на характери. Много ми е било мъчно, както примерно да гледам в някаква връзка как един мъж е главно отстъпващия и по-легналия и един вид момичето му се качва на главата. Така и обратно не е приятно и в двата случая. Трябва да има равновесие, трябва да има компромиси от двете страни, иначе не става смисъл. Абсолютно. Тази песен, ние, между другото, сега моля колегите да подготвят клипа да го видим. В тази песен с тия, която се казва "Колко струваш", там става дума пък, може би, не знам дали толкова за мерене на иначе, колкото за едно лъжливо поведение, но съгласен ли си, че понякога мъжете от едно мерене на инат, на това ти покаже, че не си толкова важна за тях, ти не си нещо специално, те могат да почнат да се заиграват с някоя друга, де факто. Да, и това мерене на инат ли е или просто... Подход. Да, подход. Да. Добре, нека да разберем нещо повече за мъжките различни подходи чрез следващото парче, което е в изпълнение на Линития и се казва "Колко струваш". Колеги, моля видео. Връзка между нас, гледаш, мислиш на глас, искаш моето тяло да владееш ти изцяло. И тежкарски се държиш, плащаш сметки и тръбиш, как и мене ще въртиш за нула време. Днес се смеси, утре с нея, повярвай ми, ще по-лудея, ни на другата алея. Търсиш игра, но удари града, не припарвай до мен, виждам колко струваш. Аз решавам кога гарда си разсваля, тъй че мърдай страни, слабо ме вълнуваш. Не дай мисли, че ще бъда твоя, само за броя. Ние с Лин сме отбор, не влизаш в моя кръгозор. Да не впечатлявате нито ти, нито думите ти. Не ме заслепява лукса, нито пък сумите ти. Твоя пореден трофей няма да стана, не смей да бъркаш ме с красотата ми. Продава разсаждане, днес се смеси, утре с нея. Повярвай ми, ще по-лудея, ни на другата алея. Тръгва си от мен и нея. Знам, че търсиш игра, но удари града, не припарвай до мен, виждам колко струваш. Аз решавам кога гарда си разсваля, тъй че мърдай страни, слабо ме вълнуваш. Знам, че търсиш игра, но удари града, не припарвай до мен, виждам колко струваш. Аз решавам кога гарда си разсваля, тъй че мърдай страни, слабо ме вълнуваш. Сетих се нещата. Здравейте отново. Вие сте с предаването "Както ни харесва" в приятната компания на Лин и Дес. И Лин, страхотно парче. Аз много си го харесвам, много е танцовално. В клипа участват и гаджетата ви с тази изпълнителка. Искам да кажа, че приятеля на Лин е мой партньор в едно друго парче. Парчето де факто нещо повече. Пускали сме за го на един от миналите ни лайфове тук. Така, става дума за Дадок, Коцто.
Ние в нашите среди винаги си ви наричаме едно музикалното семейство, така ви казвам на вас двамата. Да, вие сте музикалното семейство. И понеже си говорим за музика, за мъже, за любов, моля те, кажи как се отразява, смисъл, може много ще ми е интересно между другото да ми разкажеш как започна вашата връзка, защото аз и до днес не знам точно как е станало, но да ни разкажеш де факто каква е връзката между любовта и музиката в този смисъл, защото имаме връзка, любов и музика. Ти ни обясни каква е връзката между любовта и музиката. Да. Запознахме се напълно случайно. Сега, нали, да не падате от смях, аз го обърках с едно друго коце, нали? Той се казва Костадин. Обърках го с една друга личност с неговото име, която, нали, ми бяха казали, че има звукозаписно студио, ето ти пак музика, нали, още в самите корени. Обърках го, добавих си го в социалната мрежа и последствие се оказа, че не е то, за който го мисля. Обаче се сприятелихме такива, разбрахме, нали, че аз съответно, разбрахме се, че и двамата се занимаваме с едно и също, съответно на него му трябваха вокали, нали, за неговите там хип-хоп парчета. Винаги им трябва вокали за фриковите. Нали, аз пък тогава ми беше много мерак да участвам точно в рап парчета и веднага, нали, навих се и почнаха така. Някакви проекти да правим, и между проектите си излизахме. Той ми искаше, аз се дърпах и така. Значи имало битка така за спечелване на твоето сърце. Колко време се дърпа? 3 месеца? Да, как забит цифрата направо. Как това е? Просто число. Всеки го знае, 3 месеца. 3 месеца за щастие. Имаш ли един момент, в който ти вече знаеш, че го искаш, ама си кажеш, гледай сега, ще ти кажа аз на тебе тук за какво става дума, няма да ти обръщам много внимание. Не, аз до последно, между другото, не знаех какво искам. В един момент нещата просто не знам как станаха. Просто станаха от само себе си. Там тръгнаха от една целувка и се си до днес. Колко време вече стана тая връзка? На колко години? Чакай сега да не сбъркам. 3 години и 6 месеца ще стане сега. Музикалното семейство. Да, музикалното семейство. Наистина, той е млад, обещаващ, наистина изпълнител на хип-хоп сцената, невероятно талантлив. Аз съм от такава голяма фенка, че няма просто повече на къде. И на тебе съм много голяма фенка и това ми е най-любимото музикално семейство, общо взето. Но той, де-факто, какво правеше в началото така, за да те очарова? Още ти докато се чудиш дали или? Той беше много мил и беше много мило. В смисъл, самия му подход беше много такъв естествен, натурален. Понеже не се опитвал явно да ме впечатлява и така нататък. Просто е бил водеше ме на някакъв... Беше себе си и ме водеше на абсолютно такива откъснати местенца, нали, далече от хората, далече от всичко, където виждаш целия град, нали, на тепета, нали, само двамата? Гребни бази и така нататък. Само двамата, да, и беше много приятно сред природа, никакви лъскави заведения и някакви такива забирания от къщи с коли, подобни натруфени истории. Беше много естествено всичко и всъщност точно това ме грабна най-много, че си става по естествен начин, че се чувствам да нормално, с него, че мога, и най-вече, че аз мога да се държа абсолютно естествено пред него, без никакви подправки и притеснения и така нататък. И в края на кращата, то такъв човек ти трябва да можеш да си себе си. Абсолютно. Пред него. Гледай го ти този коцето, какъв е шармантен ухажор, просто гребната база. Мен ето такъв ухажор ми трябва и на мен е просто на гребната база да му води. Той, между другото, и аз мога да го водя, значи, момчета, записвайте. Момчета, записвайте, да. Добре, смисъл, мислиш ли, че това е по-удачният вариант? Да опознаеш първо един човек и след това да му дадеш шанс да се впуснете в някаква връзка, или трябва да се случи веднага всичко на момента? И ако не се случи на момента, значи нищо не е. В интерес на истината, аз съжалявам, че толкова много чаках.
В смисъл 3 месеца, даже и толкова. В смисъл сега, от гледна точка на времето и на начина, нали, че, по който го опознах, съжалявам даже, че и 3 месеца съм чакала това да се случи. Но да, по принцип аз съм на този принцип. Предпочитам да опозная, нали, човека от среща и не се впускам нали, привлечена от визуалното първоначално, ами изчаквам да видя характера, подхода и така нататък. Изчаквам първо да видя самата същност на човека и всъщност точно това е нещо, което, нали, ме грабва в последствие. Няма как да не ти се получат истински нещата, след като разчиташ на това. Защото в крайна сметка в днешно време ти си забелязала по баровете, по дискотеките, хората се запознават, стават на 2 на 3 бързо свалките, след това всеки много набързо е разочарован. Огън бързо се пали, бързо гасне. Като си заговорихме за клубове, няма как да не ми изникне думата. Не знам защо, съжалявам, че живея в България, но думата чалга. няма защо да не ми изникне тая дума. Втора ред на мисли, исках да те попитам ти като изпълнител, на какви компромиси си готова? Готова ли си, примерно, да смениш стила, ако някой ти предложи да запееш чалга, да запееш? В името на успеха и на известността. Ама чакай сега да не ви заблуждавам. Аз чалга си пея в къщи, на чашка, на 2 чашки. Смисъл в компания, нали, в името на шоуто, в името на забавлението. И да кажа, доста добре ми се отдава, но да си сменя стила и да започна да правя лично творчество в тази насока, не едва ли. Аз, честно казвам, мисля, че би било много жалко просто за гласа ти, защото за чалката, нали, сега много хора си казват, че там си има специфична орнаментика, така се изразяват. Има си. Хората, да, но в крайна сметка твоя глас там можеш и с тази без тази орнаментика и да имаш глас и да нямаш глас, просто там можеш да изпееш някаква песен, някакъв припев, докато поп-музиката има нужда наистина от гласове, като твоя толкова с такъв широк диапазон и изобщо... Благодаря. Такава красота, изобщо такъв стил и толкова финно да се поднасят нещата и толкова обмислено. Добре, аз малко скочих, нали, просто ми стана интересно, като казахме клубовете и ми стана интересно да те попитам за чалгата, но искам да се върна към гаджето ти, към любовта, към музиката и семейството и да ви попитам за общите проекти, които правите двамата. Де-факто, той доколко ти помага в твоите проекти, ти доколко в неговите, какво ви предстои на вас двамата? Значи ние преди... Колко станаха? 1 година или 2? Преди 2 години, мисля, че и изкарахме едно съвместно парче, което, нали, си е под емблемата Busy Pro. И се получи, да, малко да рекламирам тук лейбъла. Най-добре лейбъл. Да. И парчето се получи много свежарско. За съжаление не успяхме да му снимаме клип и до ден днешен още не сме му снимали, но сред хората, които, нали, са го слушали, се превърна в химна на миналогодишното лято общо взето. Страхотно парче. Става въпрос за партита, за разпускане, за лятото и така. За купони, за това, за времето, през което на човек му е приятно и му е добре. Общо взето. И коя беше първата, къде беше първото ти участие в проекти на... Помниш ли първото ти участие в проекти на Котото? Вие тогава бяхте ли вече във връзка? Не, ние не бяхме във връзка и се получи много набързо, тъй като трябваше да участваме в имахме някакво участие в някакъв клуб в Смирненски. Трябваше да изкочим с нещо съвместно. Набързо отидохме, записахме една песен, даже си спомням, тъй като момчето, при което записвахме, си живее там, а ние сме от Пловдив. В Стамболийски, не в Смирненски, извинявам се. В Стамболийски и докато чакахме така влака и на гарата така на крак си пишехме текста, напасвахме до последно. Там на място стана цялата идея с припевите и с припявките и всичко. Много набързо стана парчето, обаче пък се получи добре според мен.
И така. Още тогава видяхте, че можете да работите заедно и бързо ви се получават и имате сходство така в характерите и във вижданията. Да, и така. Тогава да, държа да кажа, още не бяхме заедно. Бяхме партийки, както си казваме сега на пловдивски. А след това колко парчета още направихте заедно? За съжаление, само още едно. Не, макар че аз взех участие, нали, в един негов друг проект. В албума също беше, да. Ами да, то всъщност едното това. Да. Е това парче, да. Обадих там един припев в едно друго парче и общо взето само на припеви съм се включвала. След това не е било така с някакво видно мое участие. А кога ще имаме нещо такова, като тия типичните американски хитове, нали, R&B хитове, ти пееш, нали, два куплета и той се включва, нали, с нещо съвсем малко много като скоро. Да. Обещах му, да, между другото, под нулевия да си се похваля, че и ти не знаеш. Направи един инструментал много готин сега и ми го даде на мен. По принцип трябваше да е само, нали, мое парчето, обаче котцето такъв: аре, моля ти се аз да участвам. И аз така... Аз май бях там, когато записвахте. Беше. Ето да. Да, и аз викам, как без тебе ще минем, няма как да минем без тебе. И така. И всъщност това ще е въпросното американско... Да, в тази американска така... Как да го кажа, то не е в американски сценарий ще подредено. Да. Добре, колеги, нека сега малко да разсушим, да продължим с доброто настроение, както виждате, такова цари в студиото в изобилие. Но колегите от План Б са продължили да... са приготвили продължението, де факто исках да кажа, на техните епизоди с куриози. Добре, тук малко се обърках. Тоест на куриозните от всички епизоди, които сте излушали, добре, разбрахте ме. Съжалявам за лапсуса, брада. Добре, колеги, моля, видео. Останете да гледате, т.е. не репортаж на План Б, това, което План Б са подготвили, защото е страшно смешно. Аз ето виждате колко се развълнувах направо от самото представяне, защото чакам с нетърпение да го видя. Колеги, моля, видео. Здравейте, приятели! Ние сме от екипа на шоу План Б. Здравейте, приятели! Ние сме от екипа на шоу План Б. Много поздрави на всички. Искаш си по-високо от мен. Здравейте, приятели! Ние сме от шоу План Б и имате поздрави от целия снимачен екип, който няма, уверявам ви. И така, получаваме много писма с различни въпроси, като най-често задавания въпрос е: какви мъже харесват българките? Изчезвай. Ей, това е моето шкафче! Това е моето шкафче! Стоп. Айде всички, ще тренираме ли до повода? Много ме ли как мога да правиш такива движения, човек? Коничуа! Агаши! Коми-кун-га! Здравейте, приятели! Официално е открит ловния сезон за летни свалки. С какви хора да работя, просто да ви бедна фантазията. Няма да стане, аз знам. Ако искаш по-заедно да го...
имам чувство, че той прави клипче. Бяг. Оле, той е последва, бягай! Снимай, какво има в един чай. Съставките са вода, оцветител. Топал кукуруз, закуската на Рики Мартин, семки за лимавки, моля! Стана, май. Не. Май? Не. Ти сериозно ли, май? Здравейте! Аз съм Мартин. Старт! Чак стрелятка. Ама няма, трябва да има енергия. Сега. Айде! Старт! Готови сме, да? На столбата ще тръгне. Стоп! Максим, Оле, пушта. Айде ма, от когато чакам тука, бе? Беше ми много приятно, ще се видим пак. Защо, бе, човек? Какво не ти харесах мен? Защо не ме харесваш? Не си отивай, бе, Майна, моля те, бе! Не дей! Ани, беше ми много приятно. Искаш ли да повторим някой път? Да. И така, уважаеми зрители, отново сте в студиото с нас. Лин ще ни бъде много скоро отново гост, защото очакваме много скоро да излезе едно нейно видео. Може би ти ще разкажеш повече за тази песен, Лин. Така набързо да ни споделиш точно каква е идеята на песента, около какво се върти видеото. Ами, като песента тема. се казва Бъди. Върти се около чистия оптимизъм. Общо взето, ами да, всъщност. Нека да има повече такива песни настроени. Да, за това как трябва да си по-социален, да обичаш хората, за да може и те да ти отвръщат със същото, да показваш любов навсякъде, не да си вечно нацупен и сърдит и така нататък. На видеото продуцент и оператор му е Цецо, на песента продуцент е Поднулевия. Сега тук трябваше да има от уния. Да. Нашите хора как? Няма, ще ги презентираме както си трябва, нали? Да, и така, текста отново е мой. Инструментален е Поднулевия, мелодията си е моя. Мислих текста близо година. И така. Страхотно. Той текста върви. Значи прави впечатление, че това си една доста така... Тя нали, текста е многопластов и е дълъг и е сложен, нали, не е като тези мимолетните хитчета, които са с примерно... Ами много ми се щеше да е точно така. Да. Не знам какво точно ще стане, когато излезе и с клипа и стане достояние до повече хора, но искрено се надявам да не се забрави в рамките на няколко месеца там или до година да отшуми, защото наистина съм искала да кажа нещо с това парче. То си остана като един вид моето послание към хората, това, което искам. Това ли е първата ти самостоятелна песен, между другото, Бъди? Не, това не ми е първата самостоятелна песен. Аз преди това правех самостоятелни песни в друго направление.
в смисъл в друг стил, нали, хаос, вокалчета и така нататък. Имам и други неща в тая насока, пък и преди си записвах. Но да, това ми е първата самостоятелна, професионална песен. Да. А преди кой де-факто ти правеше някакви инструментали и така в смисъл? Преди, може би, в някакви по-непрофесионални хоум студия, може би си записвала? Ами, всъщност си записвах вкъщи и чрез скайп си пращах така вокалите и там вече момчетата си ми ги обработваха в зависимост с кой работя. Къде ги пращаше? В смисъл на някакви пловдивчани или... Ами не, странното е, че с момчета от цяла България съм работила и всъщност нито един от тях май не се оказа пловдивчанин. Говоря за хаос, нещата, където правих преди. Да. И така, имаше едно момче от Хасково, от Варна едно момче. А ти как се намери с тези хора, между другото? Така, чрез интернет. Чрез интернет. Просто има някакъв форум, Просто където ти казваш, да. аз съм певица и искам инструментали или как? Или по-скоро, като съм си качвала в форумите и местата, където можеш да си качиш музика, нали, като съм си качвала своите неща и те са попаднали на тях по някакъв начин, свързват се с мен и така, което е страхотно, защото не те ограничава. Абсолютно, ето виждаме, че който иска да се занимава с музика, намира начин да се занимава, дори да нямаш голямата сцена пред теб, многото връзки, многото познати и така, лека по лека все от някъде можеш да тръгнеш, докато намериш правилните хора. Естествено. Лин, добре, нека да завърша с един такъв въпрос. Докъде би искала да стигнеш ти? В смисъл, къде за тебе е твоя лимит? На какво си готова? В смисъл, каква е твоята граница, до която искаш да стигнеш професионалното ти развитие? Има ли така? Аз питам, защото за мен има. Може би въпросът ми звучи така за много хора малко странно. Нали, има ли граница? Естествено, хората се казват, за мечтите няма граница. Така но, примерно, аз в професионалното си развитие в музиката съм си казала, аз искам до тук, искам това, повече от това не искам. Да, така е. Ами, при мен я няма тая мания за слава. Аз не държа да съм велика изпълнителка, известна, да ме знае цял свят или пък цяла България дори само. За мен е достатъчно просто самата ми музика да достига до хората и да им харесва и да им, в смисъл да я разбират. За мен това е достатъчно. Не държа, затова и много хора ме питат защо не се явяваш по тия реалити формати, където сега ги правят. Не държа да се явявам, не държа да съм лице на известни звукозаписни компании и така нататък. Точно заради това, че биха ми отнели, може би, свободата на лично творчество и личен поглед върху това, което искам да правя. Това, което в момента, нали, ме задържа и всъщност съм много благодарна на Поднулевия, че ми дава пълната свобода да правя изцяло това, което аз искам и по начина, по който го искам и така. В смисъл не държа да... Просто искам хората да чуват това, което правя и така. И оттам нататък каквото стане, докъдето стигнат нещата и божа работа, дето се викат и няма да си продадеш душата за пари или за слава. Абсолютно, да. Лин, много ми беше приятно, че беше мой гост. Отново ще се виждаме с теб, защото трябва да представим и новото ти видео, което се надявам Цецо да излезе много скоро. Драги зрители, много ви благодаря, че отново бяхте с нас и този петък. И помнете, че когато нямате план Б, винаги може да го направите така, както на вас ви харесва. Обичам ви, до скоро. Отново ще сме тук.